Здравейте, българи по дух, здравейте, приятели на Пиделей. Това видео го правя, за да ви анонсирам едни от темите, за които ще говорим, ще заснемем за всички вас и вие ще видите през 2022 година. Наближава декември месец. Украсили сме студиото. Знаете, предстоят празници, подаръци, хората се радват. Аз и екипа ми тук Виделей видео в студиото в Бургас, където водя предаваме вече 18 години. Ще сме много доволни, ако успеем да продължим нашата мисия, да даваме на всички вас едно знание, съчетано от трудовете на ерудираните ни лектори, които повечето от вас знаят, съчетани с изследванията, които правим, пътувайки, заснемайки уникални кадри от Майка България. Но преди всичко искам да ви благодаря за вашата подкрепа, която казахте в тези тежки моменти на Виделей и на мен. Всъщност това е едно и също. Моя живот е изцяло посветен именно на разпространение на духовното знание, да достигне за всички вас тези познания, до които аз стигам. Повечето от вас не знаят, че именно тук, в това студио, благодарение и прави чест на собствениците на телевизия канал Нова РН, че ми позволиха да правя предавания без никаква намеса. Може би за някой от вас ще бъде новина, че всичко това го правя напълно безплатно. Аз не взимам възнаграждение за моя труд в телевизията, но пък той роди пътешествията, до които повечето от вас сте се докоснали, както каза учителя Бен Садано. Благодата Божия идва от въздуха, идва от скалите, от природата, от дърветата, тя не идва от нищото. Много от вас успяват да посетят тези места, пътувайки с нашите лектори. Но за всичко това ни е нужна още по-добра техника. Нужна ни е подкрепа. Нужни са ни камери. Нужни са ни добри микрофони. Хора, които да идват с нас и да снимат. Хора, които да помагат за видеообработката, да може да наемем добри видеомонтажисти. И моят апел е именно към всички вас, българи по дух, хора, които обичате и получавате знания, нови срещи, запознанства, които успявате да се докоснете до всичко, което предлагаме, като беседи, лекции, семинари. Може би вече от вас знаете, че имаме център в София. Беше доста напрегнати месеци, тъй като идвам от София в Бургас да правя предавания, поддържам екип. Благодаря на пътешествията, разбира се, и на вашите дарения, които успяват до момента да поддържат Виделей, но за да продължим напред, да реализираме всичко това за вас, което сме подготвили с моя екип в Бургас и с някои приятели от София, като видеоматериали. Ще трябва да инвестираме, за да получите по-добро качество, все повече изисквания имате към нас, което разбира се добре. Освен центъра в София, който направихме, поддържаме, както казах, и един сайт, книжарница. Поддържаме това телевизионно предаване, YouTube канал. Но всичко това води до голяма ангажираност. Опитвам се да ангажирам и аз на свой ред професионалисти. Темите, които ще видите през 2020 година, ако успеем, разбира се, да реализираме целия си потенциал, са свързани с рода до потопените съкровища на България. Учителя Бен Садано, пророчествата, които са ми известни все още, съхранението и чистото ДНК. Богомилите, знаете повечето от вас, създадахме този импулс 2004 година. И аз много съм се чудил как така съдбата Господ ми позволи и защо точно на мен да събудя този импулс заедно с Христо Мачаров 2004 година. Разбира се, това е видео, може да погледнете в мрежата, първите видеоматериали, първите събори, които направихме са именно наше дело. Вече всички говорят за това, което е добре.
Благодаря ви за вашата подкрепа. Благодаря за това, че помагайки на нас, помагате на нашите лектори. Благодаря, че подпомагате цялата духовна история на България да продължи да съществува. Ще се радвам отново да кажа на вашата подкрепа, защото ние вече от 3 години сме започнали център. Именно в овощната градина на България. Там, където идвайки човек може да опита череши, круши, ябълки, да си направи компот, сладко, зимнина, да се срещне с хора. Имаме вече земя, селскостопанска техника, готова сграда. Някои от приятелите са идвали, предстои да разчистим, да създадем един своеобразен център, в който и да преспивате, в който да има беседи, концерти, пълнен в ритмия, обучение в различни практики. Да могат и нашите деца да се обучат, да добият умения, способности да се справят в този свят. Човек като дойде може да доведе приятели, да слушат беседи, ще поканим нашите лектори, ще има, разбира се, селска храна, пещ за хляб, Борова гора зад нас, река, планина, чиста природа и пак казвам, близо до Рила, до езерата, на София само на 80 км, близо до Водопадска, Кавица, река Струма и другата златоносна река Драговищица, гъби, екопотека, огнища, приятелство. За тези две мисии, за тези две начинания, именно подкрепата на Виделей Видео и създаването на този център, ние вече сме започнали. Това не е просто идея, то е работещ проект. Ще ни трябва и екип, така че ако желаете да се включите, ще може в този природен горски център, който е съвсем близо до София, но в гора, в началото на гора, ще направим така, че да може да се преспива до 20 човека, да водите приятели, близки, да преспиват, да има медитация под звездите, утрешни практики, беседи. Извинявам се, че се повтарям, просто съм развълнуван. Отправям този апел, защото смятам, че тези останали 300 видеа, които имаме и подготвяме още стотина, да достигнат до вас по най-добрия начин. Знаете, YouTube канала ни съществува от 2009 година, има към момента 1300 видеоматериали. Предстои да се качат още. Надявам се на вашата подкрепа да създам два екипа. Единия да поддържа видеото, да преценя ценната литература, която има в сайта ни videlay.com, да може да е достъпна за всички вас. Да може да посещавате и центъра в София. И този горски център, който е до София. Така че да се обогатява човешката душа с беседи, с изготвяне на храна и добиване на умения. Има и още неща, които ще продължим в едно друго видео да ви показвам. А сега, наближаващите декември празници, пожелавам ви едно сърдечно, истинско, духовно преживяване и да не забравяме, че всъщност добродетелите, единението, българският дух, българският ген, добруването, изграждането на добродетели, прилагането на практика ни правят истински човеци, хора, които да си помагат един на друг и в единение да крепят тази държава и майка България. Благодаря ви!